Днес бяхме на река Искър, отново на Червен бряг. Получи се сравнително добър риболов. Отново бяхме с бате Роско. Доайена на речния риболов. В момента си чисти кофата, че доста така калничко беше, където е седял той. След малко ще ви покажем неговия резултат, както и моя резултат. Ще си пуснем рибката и поживо поздраво. Ето го. Мисля, че направи доста сериозен риболов. Той ги вадеше много често. Хубави риби все. Ето. Горе-долу. Около 10 кг риба. Хубави скубари. Хващаше той. Бате Роско, ще кажеш ли нещо за риболова? Не много риба. Ето, рибката си отива по живо, по здраво. Такива риболовци сме ние. На какво даваше повече резултат, ще кажеш ли? На маро. На маро ли? Какво е това маро? Попитай някой циганче. Значи оказа се, че маро било труха. Значи при бата Роско повече резултат е имало на труха. Сега ще ви извада и моята риба да видите аз какво съм хванал. Ето сега ще ви покажа и моята риба. И при мен горе-долу се получи добър риболов. Сега ще си взема 4 рибки. И другото отива там, където му е мястото. Една, две. Те бяха. Ето е тази. Горе-долу сами си тръгнаха. Всички. Ето 4 рибки и другото отива в водата. Много хубаво кефалче хванахме. Може да снимаш кефалчето, където се е обърнало тук. Много хубаво кефалче. Това е от нас. Ако ви хареса клипа, абонирайте се за канала ми, за да получавате още информация за реките в Северозапада.